Здравейте, приятели! Аз съм Dani1245. Днес ще играем Survival Games с един мой приятел Momchi26. И аз съм също от канала The Killers. И Да. днес ще играем Survival Games. Само, че не се намираме или Нещо такова. нещо сме в различни сървъри. Макар че сме влезли в еднакъв. Абе, много преплетено. Странно е. Той играе на друг мап. Май. Аз го гледам. Как ги бе. Имаш едно дъма. Аре, една минута докато почнем. Фак ми е. Аз ще скипна. Криваш просто. Да. Приятели, върнахме се и малко си поговорихме за тия скините дървета. Окей, що ми изчезват от инвентара? Не бягай. Аре, инвентара. Инвентара ми бяга. Нямам никакво оръжие. Фук. Тук някъде имаше чест. Нямам оръжие. Бягай. Лизи, къде имам 2 диаманта. Верно ли? Аз имам едно желязо. Дайте още едно железце, че да имам айрон меч. Само имам ли пръчка? Не се знае. Не, нямам пръчка. Това е голяма къдъкщина, бро. Да. Това си къде. Това ми се случва 1 милион пъти. В момента, бро. Сега едно айрон ми бяга. И 15 пръчки. Реши Вау. късмета да дойде при мен. Ое. Да натука Имам хубави да айтеми. Имам айрон, братвичка. Ое. Маце. Нещо такова. Бео, газ до Марията. Малко бавно ми зарежда света. На мен. Ой, бе, дебо. Дай, момче, убий го. Това още една с такъв скин, бе. Аз съм избирал от мапа. Охо, майка. Аз съм много далече от... Ба, човек, толкова хора. Но защо са толкова изи, бе? Не, брат, аз ако си сложи... Гледай само колко съм добър. Виж, бе. Уау, че си се спохнала отбрани от майстор. Охо, някой ме удари. Бях някакъв сега ще Някой ме оцели. Някакъв знаеш как ме отбрани. Аз ни един. Чай, че видях жертва. За крафтинг тейбъл. Чай, че убивам един! Рипериньо! И ще ти кажа едно нещо, момче. Слушай. Амено, дориме, болиме, патката. Гледах клипа, имаш ли го? Виждам ли тя с чест? Вау. Защо са толкова изи, човек? Аз не знам, защо са толкова изи хората. Ако знаеш в Аз само един човек срещнах. Аз срещнах някой, който всичките ги убих. Вау, тук е някакъв чест. Майко мила, гледай само. Де ми изчезна? Така. Гледай, само едни бутушки железни ми трябва, съм фул айрон, бат. Аз имам точно сега за железни бутушки. Бах ти късмето. Ама нямам честплейт. Не, бат. Аз имам. Какво са прави? И двамата сме карици. Искаш ли на детмач да бия? Кой? Аз да бия на сега на детмач. Какво това? Сега има някой да дава обратно на мене бели. Не, защото ти самия се ебеш. Що ще ги те... виждам някакъв... Видях някакъв нейм. Тук би трябвало да има някъде такова. Майко, това е баси гадно. Чай, че тук видях. Нейм так. Един с фул голд. Което е слабо. И... Не точно. Докато... Ари, бе! Аре, мацка. Ще му еба путчица малко. Ари, бе! Аз имам и запалка. човека и
съм останал на 10 сърца. Вау. И не съм си такова. Човек много е лесно. Да, наистина. Тук много ми се правят на играчи. Нупчета. Въпреки, че играят по цял ден в Survival Games, там не играят мини игри. Пак са някакви дизи. Езе се казва. Майко, ти имаш... Езе гейм. Де ми изчезна брадвичката? Ето им е брадвичката. Кое е по-силно? Каменен меч или железна брадва? Защо тези не се бият? Защото с тим, бат. Тим. Едно дъма. Това е Golden Freddy, бат. И у нас Diamond гащи, май. А, не. Тя е гола. О, рипна я! Рипни педалче. Двама ти люби. Кое е по-силно? Каменен меч или Айрон брадва? Вау, колко се избих двама човека, хора. Добре, я ми кажи кое е по... Нямам храна. Момче, я ми кажи кое е по-силно? Каменен меч или Айрон брадва? Две са еднакви. Някакъв деми, че меча бие повече. Значи е решено. Ще бъде с меча. Само едно дъма ми трябваше, имам Diamond Sword. Меча бие по-бързо. Само едно дъма ми трябваше, имам Diamond Sword. Дево, то как ми... Фак? Чакай, тук видях чест. Я, фулайра, бате бойко е тука. Подолука. Това мислих, че тук ще е бонус често е. Аз съм в някакво подземно място. Аре, стига бе, човек. Това имам късмет ужасно. Аз имам много гаден късмет. И аз съм супер гаден. Едно даймонд ми трябва. Няма да може да си така. Аз имам Ти дома, чест плейт. Тя е много дълго. Неща палита. Аз да те чакам ли? Добре, аз ще те гледам. Чакай, че си търся едно дума. Аз го глеждам всичко. Защо мога да се отваря тая вратите? Това е преди го имаше, не помниш. Да, помня. Помня, и аз. Emergency, exit. Аме. Кой ще ме прецака? Аз съм фул айрон. Фул айрон, бе, какво ще ме прецака? Браво, аз няма съм по чест. Аз па много чест плейта на мен. Има айрон чест плейта. Аз видях един много по-назад. Знам, само едно дъма ми трябва. Едно дъма. Аз съм в паник. Ето, тук съм ходил май. Да, тук изобщо не съм ходил. Пален портал. Фак ми, едно дъма ми трябва и ще ги изнесувам всичките се едно с вибратор. Съм с вибратор. Това беше едно от най-тъпите ми изказвания. Ever! Ти сега снимаш ли, бе? Да! Аз починах лоши, когато починаваш трак. Това е извънземни кораби ли са? The fuck? Кораби. Хора. Аха. Ма не е на избор. Аре, но дай ме така! Между другото, изобщо не ми забия, което е вас. И на мен. Аз бих този. Deathmatch! Нямам Diamond Sword! Аз бих тази. Добре. О, тук има някакъв с Diamond Sword! О, тук ще направя стаи крътини, бат. Бой по този с дървото, бой бе, дървото гори. Just a team! Ари, деба, са путка майна, деба. Да! Fuck you, путки малко. Баха тим, бат. Къде си? Стивери Нюлис. Гледай се малко назаде. Назаде, бе! Не, мама. Излезни. Бе, деба. Направо с прикрипа за малко. Нет. Ебани. Сега ще ми гледате личните неща. С кого се пиша? Амено. Ние искаме да видим. Амено, дориме, болиме, патката. Бича. Блистер. Къде си? Пак ли та няма, бе? Айде, давай да почваме. Аз съм намерим.
Аз влизам в едно зона 85. Което е отдавно, то се случи след няколко секунди. Се супер. Фак ми е, тук са събрани много проститутки. Много проститутки. Бате, тук да пъкнем и стриптизор. Всичките ще изберат. Ари бе, то много лаги от много хора. Вау, има едно с много хора. Вау, това ще влезе там. Ще бъде по-изи. Вау, влязох в място, където няма никакви хора. Защо сега не държа нещо като съм? Избий ги, бе! Чуем се един. Една мацка даже. Мацка. Тим. Няма съм тим с мацка. Защото е грозна. Грозна е в потка и всичко. Бай по всички, Вие малко ли сте? Те искат тим. Гледай, избиваш мацките, бе. Какъв толкова купон без мацки, бе? Ако знаеш колко ми е трудно. Вау. Човек, супер голямото ми е. Добре, ти влез в едно... Аз не го видях. Няма да вляза. Дето има трима. CGI. Дето има 3 човека. Няма такова. 4 вече 5 има. Ще скипнем, пичуй. Пичуй, това ще е за този епизод, защото, как да се каже, просто сървърите много бъгват и затова. Надявам се този клип да ви е харесал. Исках да е малко по-дълъг, но това е за този епизод и бай-бай!